Заеби. Абе и Париж. Ай сега да пробват пак да влезе така. Това си от нашата банда, нищо брат, заповядай. Ей, свали хемката заради тебе. Сега си дай ножа. Нашата банда е Мак 7. Аз къде уметнах това. Играят за голямо. Голямо са всички. Синя на 6. Само един си оцелил. Да, Минус 4. Тихо са, че 100 мак не знам какво ще прави тук. Голяма ли тичат? Рискувам, идвам при тебе. Няма да тичат никъде сега, защото аз ще им спра тичането. Един. Майко, не чубих нещо. Clutch of the year. Аз ще пускам Старбак. Сука е. Близко е. Jump shot и subscribe. И аз. Си подаря сандвич. Тихо. Тия ги е страх обаче яко. И теб те е страшно. Еми АВП-то е, то с граната ми изфърли някъде АВП-то. Просто съдбата иска да ти